Знаете ли, че Alfa Romeo Giulia GTI е по-лека от повечето си конкуренти благодарение на използването на карбонови влакна? Тази технология не е запазена само за Формула 1. Тук тя е ключът към изключителна динамика и прецизно управление. Историята на Giulia GTI започва още през 60-те години, но днес моделът издига концепцията за лекота на съвсем ново ниво. Карбонови панели са използвани в покрива, предния капак, праговете и дори в задвижващия вал, което е рядко срещано дори при спортните автомобили. Резултатът? GTI е с цели 100 кг по-лека от стандартната Giulia Quadrifoglio. Това не просто намалява теглото, то променя изцяло поведението на колата в завои, ускорение и спиране, правейки я по-динамична и стабилна. Освен това, седалките са изцяло изработени от карбон, а задните прозорци са от лек поликарбонат, което допълнително сваля масата и подобрява центъра на тежестта. Благодарение на тези иновации тя ускорява от 0 до 100 за малко повече от 3 секунди. Но това не е всичко. Карбоновите аеродинамични елементи като спойлери и дифузьори не само изглеждат впечатляващо, а и осигуряват стабилност при високи скорости с минимално добавено тегло. А вие как мислите? Карбонът ли е бъдещето на спортните коли? Коя кола или марка да разгледаме следваща? Follow за още факти.